Проектът е иницииран в отговор на устойчиви предизвикателства, свързани с социалното включване на ромските деца и ограничения капацитет, както на родителите от малцинствените групи, така и на местните професионалисти за ефективно сътрудничество в защита на правата на децата. Работим както с младежите, така и с техните семейства, с центровете на влияние, с разширеното семейство и през годините вече имаме много млади хора, които продължават своето образование и много такива, които вече са завършили и се реализират като специалисти. Чрез обучение от Сдружението подготвят социални работници за досега им с малцинствените групи, да познават историята, традициите и стереотипите на ромите. Да доразвие техните умения, да ги направи по-устойчиви за работа на терен, да развие още повече чувствителността към стереотипите и дискриминацията, за да могат да бъдат още по-добри в работата си и да могат нещата, свързани с приобщаването и равноправието на ромите, да се случват на практика за всеки един индивидуален случай и за масата като цяло. А срещите на професионалистите, ангажирани в сферата в Стара Загора и Мъглиж, позволява създаване на контакти помежду им и споделяне на добри практики. Обученията, които проведахме, бяха доста полезни на нашия екип. Доста неща научихме, които не знаехме. Запознахме се и с новите колеги от ЦСРИ. Смятам, че връзките, които се създадоха между нас, също са доста полезни, ще бъдат полезни за напред, за работата ни в екип. И всичко ще е в полза за общността. Бяха проведени поредица от обучения за правата на децата сред родители от ромската общност. В град Мъглиж се включиха активни нейни представители. Сред обсъжданите теми бяха застъпничеството за детските права, правото на образование и защитата от дискриминация при достъпа до образователни услуги. Община Мъглиж работи активно в интеграцията на всички общности от уязвимите групи. Постоянно правим различни инициативи, участвали сме по различни проекти за техните права, за техните задължения и смятам, че това е наистина изключително важно, за да може хората да знаят какво точно трябва да правят и да бъдат едни добри граждани в нашата страна. Експертите на Свят без граници наистина носят в себе си доста експертиза и в изключително добър синергизъм работиха и продължават да работят с нашите здравни медиатори, което доведе до наистина едно осмислене на медицинския център, който беше ситуиран в ромския квартал Свобода. Проектът отговори на необходимостта от двустранен подход, който едновременно да овластява ромските родители и да подобрява компетенциите на професионалистите, като по този начин намалява комуникационните бариери, изгражда взаимно доверие и подкрепи устойчиви местни практики за социално включване. Средствата за него са осигурени от програма Еразъм Плюс.